Добър ден, приятели! Привет от град Мейсън, държава Германия. Двореца в град Мейсън. Това е река Елба, който пресича Мейсън, Дрезден и продължава надолу. Един прекрасен град, хубав град, който се заслужава да се живее. Прекрасно място. Подредено всичко, чисто, красно. Вижте за какво става дума, за какви места, какъв строеж. Инженерно чудо. Като сега в България всичките министри, премиери, президенти не могат да сътворят една пешеходна алея или една магистрала от 3 км или 6 км за 5 години. Хората са построили цели замъци, катедрали, град Мейсън, заводи, всичко за по-кратък период от време. Погледнете, красота. Не знам дали сте идвали тук, но си заслужава. Красота. Богата фауна, всичко около замъка е с лозови масиви по склона, с лишии, с дървета, което е направено с цел, според мене, да попречи на ерозията след време, да има свличания. Всичко е, не знам как да ви кажа, но имам чувството, се чувствам в средата на 15-16 век, защото след Втората световна война всичко е било изринато до основи с бомбардировките над Дрезден и град Мейсън. Направо е в приказка. Чудесно. Не знам къде ще видим това. Само по книжките и картинките, които се показват на децата, само глупости. А докато трябва да се направи една културна програма между училищата, градове, държави, мен на опит или да се види кое, как и защо е запазено. Днешното съвремение не знам въобще дали знае за какво става дума, освен телефони, компютри и други работи, които влияят зле на хората. Погледнете. Всичко е супер. Много е красиво. Много подредено. Ето, пореден път. Вижте за какво става. Даже в момента снимам с телефона и не мога да уловя хубави кадри, защото телефона ми е стар, само на 8 години и не знам как би излезнало с някоя по-хубава джаджа.
За сега е това. След малко ще има включване и отгоре, от самия замък. Благодаря ви.